Какъв хубав ден. Какви ще тези звуци отвънка? Я ще проверим. Ох, сега ще проверя тези шумове. О, най-накрая дойде. Да, тук съм. Какво искаш да кажеш? О, сега трябва да оцеляваме с тебе 100 дни. О, да, съм оцелял 3. И трябваше след 3 дена да Да. оцелееш. Сега... между другото, ти още не си видял това, ама не ви станцията тук, нали? Да. Тези неща тук са слънчеви панели. Тях ги нямаше по принцип, ама аз ги сложих, за да получавам енергия кораб. Как докато си в космоса си строял? Е възможно. Опа. И сега къде ще ходим? Не знам. Аз да виждам, ма ще пия вода. А това място на къде води? Учам храна. Това е към двигателите тук. За да върна напред. Примерно, ако трябва да пада към земята, се включва след това полетим. Аз искам вода. Между другото, това има едно доста забавно нещо, има този кораб. Сайла. Окей. Сега тук. Да. Тук. Това трябва бум. Са нагоре. И тук това се сваля и се... Идваш ли? Да. И виж ли това копче тук, това за това. За тази страна, нали? Това тук. Да. Това стреля ракети. До стреля кораба съм сложил неща, където стрелят ракети. Може да видя? Чуй. Безкрайни ли са? Да, мога спами ще стреля много силно. Но как да си... Добре. Това черно копче не го не цъкай, защото... Това? Да. А това? Чутим да серем малко, че не съм стал. Леле, как щях да спаднем? Аз забравих да ти кажем. За да не падаш. Сега ела. Значи, тук между другото. Тук съм сложил една схема, която ти сложи нещо като колан и не мога да падаш с нея. Дори си тук. И също ела. И съм сложил още една такава система. Там където е ракетата ми. Ето тук където е. И като се закачвам с колана, така тук мога летим двигателите, поправям тук отдолу да минавам, да ремонтирам долу. И да. Аз имам да разгледам кораба, майка. Окей, мисля да отидем на Марс утре. На Марс? Да, на Марс. Да. Колко гориво има в ракетата? Не знам, аз ще пия вода. Да. Отивам да сера. Не мога да влезем. Добре, влизам. Маля, как си зад, ако знаеш. Сега как ще влезем тук? Като гледам... Показвам ми зелено, значи има гориво. Достатъчно да викам. А това копче какво правеше, викаш? Ускорява ракетата и може да се преобърне, ако включиш. Това всеки трябва да е седнал, за да не се преобърне. Ява тук къде съм аз. Мисля, че знаеш къде съм. Аз това тук съм бил много отдавна. Ама защо? Това ти ли си го писал? Аз не съм го писал. Окей.
Така, за да се управлява кораба, първо трябва някой да седне тук и някой да натисне бутон и друг човек да седне. Всички да седнат просто, който е в кораба. Мисия. Да отидем на Марс. Готови ли бе? Да. Let's do it. Окей. А какво? Нищо. А това тук какво е да питам? Това са патрони и такива пистолети, които страдат лазери. И Знаеш ли къде са леглата? да. Сега тук ще отворим вратата. Окей, не е почти това. Сега гледаш ли? Окей. Аз това не го забелязвам, да. Тук не е яко, бе. Добре, ти спи. Аз ще легнем.